Крушите се обелват, почистват се от семките и се нарязват на не много тънки филийки. Маслото и захарта се разбиват много добре и към тях се добавят яйцата. Отново се разбива, сипа се брашното и пак се разбива. Прибавят се канелата, бак пулвера, ваниловия екстракт и смлените орехи. И се разбърква с шпатула. Тавата за печене се намазва добре с мекото масло за основата и в нея се подреждат бисквитите. Върху тях се разпределят крушите и се покрива с тестото. Сладкиша се пече около 20 минути в загрята на 180 градуса фурна.